спечели олимпийска квота за игрите в Рио до година. And now, ladies and gentlemen, the long expected bout of the evening. The winner will get the right to participate in Olympic Games Rio 2016. Рефер на втората среща в категория 81 кг днес и последна за тази вечер. Referee of the last bout of this evening in light heavyweight category comes from Kazakhstan, Rakijan Ruzbayev. В червеният ъгъл, моля посрещнете боксера с тегло 80 кг и 100 грама. In the red corner, please welcome the boxer with a weight of 81 kilograms. Дами и господа, нашия Спас Генов! На 34 години Спас Генов продължава да мечтае. Вице-европейският шампион от Пловдив е в стабилна форма, на професионалния ринг се чувства повече от комфортно. По време на дебютния сезон на професионалните боксови серии Генов на два пъти спечели срещите си по категоричен начин, преди да бъде победен от Джозеф Лор. Поражението обаче не разколеба нашия боксер, а дори го амбицира да се представи още по-силно и уверено по време на второто издание на проекта на Риба. Миналия месец Генов надигра авторитетно Джозеф Кенеди с пълно съдийско единодушие. Франция на 25 години, шампион на своята страна през 2011. Ако някой всява респект по опонентите си напоследък, то това безспорно е Бодерлик. Младият французин навлезе в унищожителен за съперниците ритъм. Първия сезон на професионалните боксови гала вечери той записа 3 победи от 4 двубоя, като успя да нокаутира един от фаворитите, Никита Иванов, и то по доста зрелищен начин. Бодерлик пренесе самочувствието си във второто издание на профисериите, като не се нуждаеше от всичките 8 рунда, за да се наложи на Джозеф Лорд и нокаутира ирландеца още в четвъртата част.
Voilà.
съдействието, да, точно така, да ви чуем отново за Симона, Бояна и Сияна. Благодарим за съдействието и на Министерството на младеща и спорта, на нашите спонсори, които подпомогнаха реализирането на тази вечер. Рефан, Победа, Клубова Петро и на нашите медийни партньори от Българската национална телевизия. Благодарим, разбира се, и на всички вас. Вие бяхте една невероятна публика тук в зала Триалица. Благодаря ви, приятна вечер, всичко най-добро. Чао, чао!